Етапата по Е79 се заформи още около 13 часа. Причината е, че в района на Симитли се събира автомобилният поток от Банско Разлог и Гоце Делчев с този на завръщащите се от Сандански и граничния пункт Кулата Промахон. Щом се слеят, и двата трафика към София буквално спират. До входа на Благоевград колоната пълзи с не повече от 35-40 км в час. Три екипа на пътна полиция регулират и пропускат на етапи ту автопотока от Банско, ту идващите от Гърция. В Симитли колоната стига чак до дългата махала на квартал Ураново. Същата е ситуацията и до село Черниче за потока от Кулата. Чак след Благоевград трафикът се нормализира и продължава спокойно по автомагистрала Струма. От полицията съветват водачите да карат с повишено внимание, тъй като пътната настилка в областта е мокра и хлъзгава заради падналия дъжд.